Хора от света, позволете ми да се представя като Анонимус, анонимните единствено като анонимен, защото аз не съм нищо повече от една идея. Една от идеите на свободния свят, освободен от потисничество, освободен от бедност и убийство от страна на тиранични режими, освободен от безнадеждност и геноцид. Свят, в който истинската цел и приоритет в живота е да се живее свободно и без ограничения от корумпираните режими. Това е второто обращение от серията. Ако не сте го направили, запознайте се с настоящият курс на действия. Моля, насочете се към видеото от връзката на вашия екран. Може да се запитате какво е Анонимус, тъй като вероятно сте чули слухове и просташките лъжи на медиите, свързани с Анонимус. Позволете ми да ви информирам, че Анонимус съществува и не сме терористи, както силите, които доминират, искат да вярвате. Анонимус се демонизира от тези режими, тъй като ние донесохме правда на потиснатите. Когато свободата е изложена на риск, Анонимус отмъщава за потисничеството. Ние не прощаваме, ние не забравяме, ние сме много. И за протокола, Анонимус не е зад фиаското на мрежата на PlayStation. Хващайте джойстиците, Game On! Ние защитавахме Джулиан Асанж и други членове на Wikileaks, когато бяха преследвани за разпространението на информация, която предостави доказателства за корупцията в нашите правителства и военни машини. Ние възстановихме интернет за народа на Египет, когато египетските власти се опитаха да заглушат гласа на народа към света. Ние подкрепяме и защитаваме безброй хора в техния устрем към свобода. И сега ние ще съдействаме в по-голямата борба. Време е за подмладяване на човешкия дух. Позволете ми да дообясня предишния видеоклип, за да елиминираме всички недоразумения. Ние отправяме този повик към всички кибервойни, за да се присъединят към нас, обръщайки посоката на ветровете за всички режими, тероризиращи хората си по целия свят. В този момент се предприемат действия за ограничаване на гласът на мрежата. Интернет е последният бастион на истинската свобода на човешката раса. Ние започнахме да споделяме нашите истории и информация един с друг, без значение къде може да се намираме на тази планета. Това е тревожно за тези, които се опитват да ни контролират. Те ни искат тихи и това е тяхната финална цел. Дигиталната доминация ще бъде селективно насочвана към всички организации, виновни за държавна измяна срещу хората, виновни за лишаването ни от присъщите ни свободи. Всяка организация, която е погазила и продължава да погазва волята на народа и гласа на истинската свобода, ще стане приоритет за кибернападение, по-мощно от всичко, което този свят е виждал. Задължение на останалата част от хората е да продължат своята борба за тези свободи с всички възможни средства. Време е да засилите действията си по разпространение на посланията и да достигнем до нашите съседи и общности. Протестите трябва да станат по-чести и да нарастват по сила и размер. Мирът е нашата цел, но съпротивата ще бъде жестока и непреклонна. Нашият глас и позиция е нашето оръжие. Нашата бдителност е нашата атака. Използвайте флайер кампании, протести, изкуството, музиката, литературата и видеокампании сега. Изрисувайте стените във всеки град. Банкси, това е за теб, приятелю. Събирайте се улични артисти, защото ново платно е постлано пред вас. Времето за ползването на нова еволюирала тактика дойде. Съпротивата е тук. Тъй като има опит за заглушаване на гласовете ни от нашите подтисници, защитниците ще бъдат тук, за да противодействат на техните приоритети и да променят съотношението на силите на дигиталният фронт. Чрез тази физическа съпротива ние ще ставаме по-силни, тъй като нашите приятели